Какво означава да предадеш нататък? Това съм аз. Това съм аз. И това са 3 души. И аз ще им помогна. Но трябва да е нещо наистина голямо. Нещо, което не могат да направят сами. Така че ще го направя вместо тях. И те ще го направят за други 3 души. Това прави 9. Аз правя още 3. Това е 27. Така че не съм много добър по математиката, но наистина бързо става голяма, разбирате ли? Малка артикулация, моля. Да, мисля, че е добра идея. Предай нататък. Ако можеш да помогнеш да се промени светът, би ли го направил? Какво означава светът за вас? Вашия дом? Вашите улици? Има ли нещо по-далечно, което искате да постигнете от това? Защо трябва да мислим за света в крайна сметка? Какво очаква светът от нас? Какво очаква светът от вас? Ами ако светът е просто едно голямо разочарование. Освен, ако не вземете нещата, които не ви харесват в този свят, и не ги обърнете наопаки, защото можете да започнете днес. Това е вашето домашно. Помислете за идея да промените света и осъществете. И така, каква е вашата идея? Това е идеята на Тревор. Това съм аз. А това са 3 души. И аз ще им помогна. Те ще го направят за други 3 души, а те ще го направят за още 3. Но трябва да е нещо наистина голямо. Нещо, което не могат да направят сами. Затова аз ще го направя за тях. Възможно ли е една идея да промени света? Това вашата кола ли е? Това е ключовия отговор. Мога да ви помогна. Вие ми давате нов Ягуар и не искате нищо в замяна? Предайте нататък. 3 големи услуги за други 3 души. Това е всичко. Готови ли сте да направите на света услуга? Трудно е. Не можеш да го планираш. Трябва да наблюдавате хората повече. Да ги наблюдавате. Да ги защитавате. Те не винаги могат да видят какво им е необходимо. Това е като вашия голям шанс да поправите нещо, което не е като колелото ви. Можете да поправите човек. Възможно е. Областта на възможностите съществува къде? Във всеки един от вас. Така че можете да го направите. Можете да ни изненадате. Зависи от вас. Тревор направи опит да взаимодейства със света. И това беше задачата. Какво вие направихте, за да промените света?